Ако взимаш психотехники от тук от там, малко дишане, малко мантра, малко афирмации и ги лепиш като лепенки върху дълбоки проблеми, не ставаш по-осъзнат. Просто ставаш по-объркан. Няма интеграция, няма ясна посока, само шум в системата. И днес ще ви дам една илюстрация за това. Този балон си представете, че е личността ви. Когато правите дадено упражнение, се постига този ефект. Временна промяна. Докато трае самото упражнение. Личността е като този балон. Може да натискаш с техники, но натискът не променя самата структура. Понякога дори балона може да се спука. А ако натискаш прекалено с медитации по 2 часа на ден, без заземяване, без терапия, без идея какво правиш, може да отключиш всичко, което си потискал до сега. Като дереализация, тревожност, безсъние. Психиката не е играчка. Не всичко, което ни успокоява, лекува. Истинската промяна не идва от техники на парче, идва от цялостна, последователна вътрешна работа. Със смисъл. До скоро!